Ето Мега Мол. Виж какво е. Ето. Голям мол е. Днес ще обаче слънчо време. Съм се оставя, аз нали бях вчера в нощ. Градски кафана. Да, градски късмо. Е Брена, а Брена. Ти не ми поблизо улицата. Сам улица. Сам телефон. Ама сега ще излезе. Те ще идват такива работници с приемане. Да, да. Мед, да. Трубичката. Да, да. Да, ето със сигурно. Долу трябва да е. Къде се слуша чак тук? Напряко. Тук са не връщаме. Трябваше направо тук. Вие ще ме донесем... Тук павилното си там към Стария град, сигурно, да. Да. Да, ето това е, да. То даже и това да извада, бе. Не има да скъсаш нищо. Що ще скъсаш? Гули се, виж какво слънце. Днеска ще пекне слънцето, когато е за друга. Да. Ето я тръбата. Да. Морехито хотел е строен на дере. На реката, да. Дерето право в него отива. Абе, като видях вчерашните наводнения тук, където реките поисте, ще го залее. аз си викам да не би нещо, май. Точно.